Добро утро, YouTube! Как сме? Надявам се, че всичко окей при вас. Днес ще си поговорим за това как можете да менежирате променливи, така че да се възстановявате по-добре, за да можете съответно да покачвате повече мускулна маса и като цяло да се чувствате по-добре. Преди това обаче ще отида Мишето да ме подстриже, тъй като... Миша да ме подстриже, тъй като сме в локдаун и няма барбари, които работят. Пък и след последното посещение при барбар, мисля, че Миша днес ще се справи по-добре. Ей, сега идвам, секунда само. Това е резултата. Горе-долу става смисъл. Нямаме друг избор, но поне този път дори е безплатно. Ако ви покажа миналия път за 30 паунда каква прическа ми направиха. Така, преди да продължим по темата, приятели, искам да ви споделя какви са ми плановете сега, тъй като сме в локдаун и трябваше да направя промяна. Няма как да продължа да тренирам. Затвориха навсякъде залите. Сега в момента как тренирам? Всеки ден правя различна мускулна група и тренирам до пълен отказ. Вкъщи имам два дъмбела, имам и ластици и се напомпвам. В смисъл търся пъмп, това е. Като правя гръб, отивам тук в парка, има едно място и правя набирания отново до отказ. Миналия път направих 15 серии с тежест. На другия ден имах мускулна треска, но само на латисимусите. Но това не означава, че се подобрявам, а просто тялото ми се адаптира към другия вид стрес. Тъй като до сега съм тренирал с по-нисък реп рейндж, сега изведнъж карвам много обем, много метаболитна работа и това е стрес за тялото. Не е положителен, но не мога да кажа, че е отрицателен. Също така, например, за трицепс правих 10 серии само overhead dumbbell extension и имах мускулна треска на трицепса, така сякаш не съм го тренирал до сега никога. Така, ще видим, това ще е тази седмица. Ще тренирам пак така, после може да направя една девоут и времето си отлетя, смисъл, ще мога пак да започна да тренирам. Хубавото е, че на 23-ти ще има някакъв дебат, ще се дискутира това дали залите са есенциални за нас и може би, силно се надявам, че може и да стигна до консенсус и да ги пуснат по-рано, което ще е идеално. Относно стероидите, намалил съм всичко до минимум, смисъл такъв. В момента взимам 150 тестостеронен антат на седмица и 150 мастерон. Реших да запазя мастерона, тъй като той е антат. И ако го спра, после докато се натрупа отново самия естер, ще мине време, а 150 мастерон са абсолютно нищо смисъл. Няма да ми повлияе по никакъв начин на холестерол. Може би ще успея за 2-3 седмици да си подобря малко здравословните маркери, което е плюс. Друг плюс е, че колената няма да тренирам крака 3 седмици и се надявам да ми се оправят, нали, пателата да се възстанови. Сега, тренировки, храната, приятели, сведох калориите до 3000, от 3400. Ще ги поддържам така, като в не тренировачен ден, не активен ден, ще съм на 2200, предполагам. Като идеята е да поддържам 82 кг, 82,500, нито да качвам, нито да свалям. Със сигурност телесната ми композиция ще се промени, но това ще е поради факта, че съм променил стреса на тялото и не мога да доставя достатъчно стрес. Стига съм говорил повече за себе си и за моята подготовка, да преминем към същината на видеото. Преди да продължим по темата, искам само да ви помоля да погледнете първия коментар под това видео и да отговорите на въпроса, тъй като този въпрос ще бъде причината, поради която ще трябва да изтрия предишното видео, в което показвам как да си проверите протеин с помощта на глюкомер. Така, връщаме се към, нали, основната тема на видеото. Ще започна от там. Трябва, според мен, ти да си наясно какво се отразява негативно и позитивно на твоето възстановяване. Трябва ти да разбереш за себе си, защото твоето възстановяване не е еквивалентно на нечие друго и твоето възстановяване сега
може да не е същото като преди 6 месеца или след 6 месеца. Та, за мен е важно да ти споделя няколко фактора, които може да се отразяват положително или отрицателно на твоето възстановяване. И когато твоето възстановяване, нали, куца, ти да можеш да се огледаш, да адресираш и съответно да си помогнеш. Нали, пак казвам, идеята на това да знаеме колко добре се възстановяваме, ще доведе до по-добри резултати в залата, защото ти ще се възстановяваш от стреса по-бързо и ще можеш да тренираш с по-големи тежести. Ще можеш да генерираш повече нов стимул мускулен за адаптация в залата и съответно да растеш. Така, ще започна с първия фактор, нека ги наречем фактори, но преди това искам да кажа, че според мен е рутината, нали, това ти да спазваш всички тези фактори, аз ще спомена само някои от тях, най-важните според мен, рутината ще бъде основата на всичко. Ако ти не можеш да имаш една добра рутина, т.е. да ги спазваш тези неща, то проблема е в рутината ти. Така, започваме с фактор номер едно. Съня. Преди съм правил доста подробно видео за съня, ще го оставя тук някъде, в което споменавам колко е важен дълбокия сън, колко е важен REM съня. Сега няма да ги задълбавам, но ще кажа, че наистина, наистина е хубаво вие да си подобрявате съня, качеството на съня. Не количеството, а качеството, защото има разлика, нали? Има стандарт, който твърди, че 8 часа сън са окей, но 8 часа за теб с кофти дълбок сън може да не са окей, може да ти трябва 9 часа, може да ти трябва 10 часа. Ако примерно си в основен период и си качил повече маса, може би ще трябва повече сън, ще ти трябват и дрямки и така нататък. Ето виждате, още от първия фактор, колко много различия индивидуални има. Така че, според мен, всичко се свежда до това ти да разбереш за себе си. Така, съня, много важен. Пак повтарям, качеството на съня по-конкретно е много важно. Тук ще обърна внимание и на суплементацията. Преди съм коментирал, ще повторя пак. Аз в момента суплементирам с мелатонин. Вие можете да суплементирате и с 5-HTP, което е прекурсор на серотонина, т.е. ще ви помогне за дълбокия сън. Също така може да суплементирате и с магнези. Дали ще е цитрат, дали ще е глусинат, мисля, че беше. Трябва да разберете за себе си кой ви действа най-добре. Според мен няма голяма разлика. Та, опитайте се да вкарате една хубава рутина преди да си легнете, т.е. да не прекарвате много време пред телевизора, компютъра, телефона и следете съня си. Това мога да ви кажа. Има достатъчно изследвания, които показват колко е важен съня. Батерията ми пада една минутка само. Отново ви таск беше неподготвен. Така, споменах за суплементацията. Продължавам с другия вид суплементация, именно успокоителните, и някои хора пушат джойнт, за да заспят. Пичове, искам да ви кажа, че това не е решение, поради простата причина, че по този начин вие не подобрявате съня си. Да, по-лесно заспивате, но се успокоявате. Не спите дълбоко. Разбирам, нали, влизам ви в положение, че за някои от вас стрес е много голям в ежедневието и просто искате да се изключите. Но според мен не трябва да се прекалява с тези неща и трябва да сте много, много внимателни. Говоря за джойнта и за ксанакса, например. Така, продължаваме с втория фактор, който може да се отрази негативно на твоето възстановяване. Втория фактор е стреса. Сега, според мен, един кратък съвет, нали, ако мога да дам без да задълбавам за стреса, е ако ти успееш да контролираш своята среда, своя environment и така да успееш да подбираш хората, с които се обкръжаваш, ти ще намалиш много, ама много стреса си. Трябва да задълбая просто, обаче тук няма как. Да, идеята ми е, че реално трябва да умееш да отсяваш стойностните от токсичните хора. Според мен няма смисъл ти да търпиш в ежедневието си хора, които се опитват да те дърпат надолу.
защото подсъзнателно това ще стресира много. Ако ти искаш да станеш бодибилдър, ако искаш да станеш много добър в това, което правиш, искаш това да бъде твоята кариера, според мен ти трябва да направиш доста, как да го нарека, трудни избори още на много ранен етап от живота. Какво имам в предвид? Ако да речем, хванал си си приятелка, но твоята приятелка не е съгласна с това, което правиш и постоянно е ти мрънкя по някакъв начин, мрънка ти по някакъв начин, то според мен трябва да се отървеш от нея. Съжалявам, но това са фактите. Смисъл, ако някой те спира от това, което искаш да си в действителност и го усещаш отвътре, че това е твоето прозвище, то този човек по-добре да не е в твоя живот. Същото се отнася и за семейството. Семействата понякога, само да се върна, искам да кажа, че моята приятелка ме подкрепя много и аз съм благодарен за това. Нали, Мишел, тя е преминала през абсолютно всяко едно изпитание заедно с мен. Още от първата подготовка е заедно с мен. И сега, като се замисля, аз съм имал караници с нея. В началото, когато тя не разбираше самия процес, който беше нов за нея и за мене. Но в последствие сработихме нещата и сега и двамата имаме толеранс един към друг. Когато тя се готви, аз знам как е. Когато аз се готвя, тя знае как е. И сме супер хепи. Втория етап е, нали, то не е етапа ми, под фактор се семейството. Понякога семейството може да е много да те подкрепя. Нали, аз отново съм благодарен на моето семейство, че ме крепи. Последното състезание всички бяха на сцената. Не на сцената, ами на самото състезание присъстваха да ме гледат. Чакаха ме 10 часа да излеза на сцена. 10 часа. Благодарен се. Без тях нямаше да се справя наистина. От друга страна има семейства, които въобще не подкрепят такъв тип начинания. Ти да си бодибилдър, да само буквално да се храниш, да мислиш за зала и как да си спокоен през деня. Трети ще те накара да се чувстваш гузен за това, което правиш. Затова, нали, колкото и крайно да звучи, защото аз знам, че сега като говоря тези неща, може би изглеждам във вашите очи като един егоист, като човек, който е... Нали, то егоист е най-точната дума, но аз въобще не съм такъв, смисъл, аз съм приветлив човек, смисъл, обичам да комуникирам с хората, просто гледам кои да допусна по-близко до себе си, смисъл, отсявам ги. Не бях така, нали, просто еволюирах откакто се преместих тук. По принцип аз съм много лоялен, което е и плюс и минус, тъй като моята лоялност много пъти ми е изигравала лош шега в това аз да се развивам. Но на днешен, нали, на днешна дата мога да кажа, че хората, които са ми близки, знаят, че съм лоялен, се държа, нали, добре с тях. Не ги... Просто гледам да си отсявам. Въпреки че, колкото и смешно да ви се струва, все още се уча. Все още се уча и тази година, например, двама човека ме разочароваха брутално. Хора, в които инвестирах, нали, от моето време повече, за разлика от други хора, за което сега съжалявам, но това е част от живота и се учим. Та двама човека ме разочароваха, но пак казвам, времето ще ми помогне да го преодолея. Надявам се и на теб. Та, ако премахнем, нали, токсичните хора или се опитаме да ги отсеем по някакъв начин, колкото по-бързо го направим и го осъзнаем това, толкова по-малко стрес ще имаме в залата, не извън залата, и толкова по-добре ще се възстановяваме. И то, ако се замислите, това не е само за бодибилдинга. Това е и за други професионални аспекти от вашия живот, например. Това, ако искате да градите друга кариера, нали, можете да не го вземете този съвет само като бодибилдинг съвет. Вземете го като житейски съвет. Аз, нали, не съм лайф коуч, не ме бива много в това, но това са нещата, това са фактите и не са много приятни, но са такива. Та, окей, фактор номер две, намали стреса, който можеш да контролираш. Защото има стрес, който ти не можеш да контролираш, външен стрес. Например, текущата ситуация, този COVID, това
това е нещо, което не контролираме. Сега, този COVID, например, на мен ми обърка плановете, което ми донесе много стрес в ежедневието, което съответно сега, ако имаше къде да тренирам, може би нямаше да се възстановявам толкова добре. Защото ще знам подсъзнателно, че не тренирам легално, нали, ако все още тренирах в Zone Gym. И така, мисля, че се изчерпах за фактор 2. Намалете стреса, който контролирате. Научете се да оцявате токсичните хора от хората, които ви уважават и ви подкрепят. Елементарно. Фактор номер 3. Това ще бъде вашата диета. Сега, вярвате или не, ако вашата диета се състои само от примерно храни, които са преработени, да речем сандвичи и така нататък, вашето възстановяване ще бъде много по-зле, отколкото ако вашата диета се състои от храни, които са богати на микро и макронутриенти. Логично е по принцип, знам, но пояснявам, защото покрай модата с If it fits your macro, и понеже хората обичаме да сме крайни, ние го ударихме на, примерно, менюто ми е какво ядеш, пица и пия протеин, нали, за да си набавя протеина. Не е точно там идеята, приятели. Когато става въпрос за бодибилдинг и, нали, пак да насочиме разговора в тази посока, когато става въпрос за бодибилдинг, ти трябва да гледаш на храната като гориво. За това говорих и преди, че предполагам, че ако ти си купиш хубава кола, няма да сипваш кофти гориво в нея. Така гледайте и на храната и вашето тяло. Сега аз знам за себе си, че ако искам да съм на топ перформанс, аз ще ям храни, които са богати на микро и макронутриенти. Надявам се и ти. Сега, четвъртия фактор, който е такъв. Примерно, ако първите три бяха с малко по-голям приоритет, малко по-важни, този да е малко по-маловажен, но в същото време е важен. Четвъртия фактор е хидратацията. Сега, много хора пропускат тази част, нали, от бодибилдинга, това да си набавиш адекватно количество вода, но тя е есенциална. Есенциална е за това ние да се чувстваме добре като хора. Нали, знаете, че, например, ако някой от вас е дехидратиран, има главоболие, например, може да има главоболие, може да припадне, така нататък, но ако си дехидратиран също, това ти пречи на това да имаш оптимален перформанс в залата. Какво имам в предвид? Ами, говорил съм и преди, споменавал съм го за хидратацията на митохондрията, колко е важна, за да имаме по-добра мускулна контракция в залата, т.е. да имаме по-добър пъмп и да се чувстваме по-добре. Ето, че и аз от толкова много говорене се дехидратирах. Така, четвърти, пети фактор се пада. Петия фактор са суплементите. По същия начин, като при хидратирането, приятели, ако не сме добре организирани, ако, примерно, пропуснем прием на някакъв суплемент, който ни помага нашия перформанс, това също може да се отрази на нашето възстановяване. Например, ако не си пия редовно креатина, може да забележа спад в силата. Ако не си, примерно, изпия протеина, да речеме, може възстановяването да ми е по-кофти. Ако не си изпия магнезия, може да не се разпя добре, което да ми се отрази отново на възстановяването. И така нататък. Общо взето, ако трябва да сумираме казаното, бих казал, че всичко без стреса се свежда до твоята организация. Ако ти си добре организиран, трениращ, бодибилдър, ти ще можеш да си се придържаш добре към диетата, което да ти се отразява, нали, положително на твоето възстановяване. И отделно фактора със стреса, който е така, нали, отделен, ако се научиш да си отсяваш хората в твоя environment, нали, в твоята среда, ти ще си намалиш рязко стрес извън залата, подсъзнателния стрес, и се чувстваш много по-добре и ще се възстановяваш. Преди да завърши, искам да отворя и една голяма скоба. Искам да кажа, че има просто хора, които не са примерно като мен и теб, които могат да се възстановяват на страшно голям стрес, когато са подложени, които дори да не спазват много стриктно меню, пак успяват да се възстановяват, да не се наспиват, пак успяват да се възстановяват. Но предполагам, че аз или ти
не сме от тези хора, така че ще трябва да си подсигуриме, че контролираме променливите, които можем. Така ще приключа видеото, приятели, не искам да ви отекчавам повече. Надявам се, че ви е харесало, надявам се, че ви е било полезно, наистина, защото ако успееш да контролираш тези променливи, да ги контролираш, нали, ти ще си подобриш твоето възстановяване, което неизменно ще се отрази положително на твоите тренировки и на покачването на мускулната маса. Така, ако имате въпроси, питайте отдолу, ако ви скефило видеото, лайкнете го, по този начин растем нагоре и ще успеем да достигнем до повече хора. Чао, беше ми приятно!